Това започна 1992 година за първ път. Просто държах едно списание, четех и за момент почнах да виждам стената. Буквите останаха като стъкло. И първото ми излизане е нашия юг. Това е изтока на Вселената, спрямо висшия разум. На някаква елипсовидна планета, смисъл като диска. Все на едно и също място стигам и оттам вече тръгвам из цялата Вселена. Тя не е толкова малка, а и не е неизмерна. Вселената има край и след това е мрак. Как точно става това издигане? Го опишете. Как става пътуването? От дясната ми страна винаги има светлина. И първо се получава мъглевина, след това се отваря едно като тръба и тръгвам. И за единица време, това е 9 секунди наше време, съм там. За 9 секунди стигам там и след това се движа по нулата между планетите. Не може човек да ходи на дадена планета без да му се разреши. Всичко е точно предопределено. Нулата, това значи изравняване силите на магнитните полета между планетите. Какво виждате там горе? Горе е много красиво. Като недобре зрял лимон, приятно, чувстваш се нито жаден, нито гладен. И като си помисля, че трябва да остана там, поне е много хубаво, те ме връщат веднага обратно. Не ми разрешават да остана горе. Кои са те? Това е светлината, къде виждам. Във вид на светлина. Светлина виждам. Общувате ли по някакъв начин с те? Общувал съм само с едно същество по телепатичен път. Южна Гърция, долу Африка, на едно островче. Той е около 3 метра и половина. Цвета му е като на морков. Устните му са като на нас. Предните перки са как са нашите пръсти, ръцете, но има ципи тук. И се движи много интересно. Вибрира като излиза. Това е. Иначе виждам само. Не чувам. Показва ми се, аз питам и ми се подава до тогава, докато го разбера и след това спира да ми се подава. Виждам го, как виждам вас сега. За всяко едно нещо. Електроторсионни. Извънземните, така наречените извънземни, хората още не вярват, но те съществуват. Те са много и са най-различни. Машините им са също различни. Има правоъгълни, квадратни, триъгълни, полусферични, сферични, най-различни са по форма. И пътуват по същия начин. Те имат собствено гравитационно поле. Гравитационен пръстен се казва това. Като отделна планета се движат. Какво представлява гравитационен пръстен? Това са 4 диска, монтират се един в друг, влизат и на тях има наредени магнити под специални агли и форми. И при движението, сеченията на магнитните полета се получава това нещо. Като погледна в пространството, 50% виждам фидни кристални частици, 50% са въглеродни, тъмни частици. 50% светлината от Слънцето се отразява, 50% се отразява в температура. Виждам и най-фидните частици. Те са 3 вида магнитните полета. Първият вид го виждам на малки тиренца, синьо и бяло. Втория вид са черни частици и така просто постоянно завихрене, едно постоянно движение има. Чрез него се получава, чрез втория вид се получава пръстена да има тези действия, да издърпва електричеството от пространството и да може да лети в пространството, чрез силата на магнитното поле. Спомняте, че тази машина може да има двойно предназначение? Да, тя е мощно оръжие, между другото. Това електричество може да го концентрира в лъч и да го изпраща на много големи разстояния. И по пътя си да помита всичко. Има ли нещо общо с идеята за перпетум мобили? Перпетум мобили, това е Вселената. Това е невъзможно. Машина, щом се прави от метал и от материя, не може да е перпетум мобили. Перпетум мобили е Вселената. Вие твърдите, че тази машина има практически неизчерпаеми ресурси за производство на енергия. Да, така е. Да разкажете повече. Произвежда електричество колко мощна мълния и тя постоянно го подава. Това електричество. Това е на същия принцип началото, как го виждам. От мръка се получава облак мъглевина, бял.
снежно-бял, и от него излизат 3 частици. Движат се еднакво, в средата е минуса, другите 2 са плюс, или това искат да покаже, че минуса е 4 пъти по-мощен от плюса. Това при подреждането на магнитите се получава в пръстене и тогава може да действа машината, иначе не става. Може ли да обясним, че всъщност тази машина преобразува магнитното поле в електричество? Изтегля електричеството от пространството, ионите, и ги концентрира. Всичко е на принципа на енергия. Така се е създала материята от движението на енергиите и концентриране в една точка. А това електричество в Вселената е практически неизчерпаемо. Неизчерпаемо в Вселената, то е от движението на космичните тела се получава, от силата на магнитното поле. Висшия разум е елипсовидно тяло, като яйце, в правилна форма. Изтока е нашия юг на Вселената. От него, то е зелено, как е онова зелена там на цветето, много специален цвят. За първ път се изплаших, като се изправих пред него, че той е много голям. Чувствах се като една малка невидима частица. Това е огромен кристал. Това е висшия разум. Има 7 слънчеви системи. 7-те слънца покриват 2/3 от него. Той е много голям, в центъра на Вселената. Той не се движи. Всичко друго около него се движи. Около висшия разум. От него излиза кристално силен лъч. Зависи, има моменти, кога е положителен заряд и зарежда слънцата. В едната половина от изтока, в южната част са 4 слънчеви системи. Това е нашето слънце, тук третото. Това е много голямо, то е 100 пъти по-голямо от нашето. И този лъч минава по тях и обратно влиза пак във висшия разум, зарежда ги. Дори много интересно се получава това, когато нашето слънце не може да поеме енергията, тук се получава издуване на лъча. Много интересно това. Определен период по този лъч тече положителен заряд, определен период отрицателен заряд. И реакцията в Слънцето. Оттам идва всичко. А Слънцето в центъра, вътре в ядрото, го виждам като кристал. Бял кристал. Да разкажете за срещи с чуждоземни кораби. Да. Над София преди години се появиха. Подава ми се информация за корабите, когато идват с лошо. И имам начин да ги спирам. Смисъл. Затварям очите и почва да се получава като облачето. Бялото то е като мъгла. И почва да се концентрира едно ядро, как е светещо Слънцето. В него виждам стотици мълни. Докато през това време те се спират горе, просто ги блокирам, стопирам ги, не може да се движат. И освобода го това ядро, те се съберат, получи се проблясък. И така, има много от тях идват с лошо тук. Информацията е болезно приемам, кога има опасност, така че и да съм заспал събуда. Да ги опишете Те са най-различни. Има едните са те, къде идват от нашия юг, са с бели дрехи, високи са около 2,5 метра, с дълги коси, по нищо не можем да ги различи човек. Ако са по-ниски и са между нас, не може да ги различите. Има други, ни идват от нашия запад, те са с кристално червени очи, малки, но много злобни. Те пътуват с полусферичните летателни апарати и са резидави отгоре. Много фидни косми са окосмени с удължен нос. Имам хора такива има дори между нас. Значи те са намесвали генетично. И те сивите, едните от тях са добри, те са по-едри, има едни по-дребни, от очите ми излизат плъчи. Те са много злобни, много от тях, постоянно, почти всеки ден изгарям от тях, пътуват енергийно. Те са постоянно в пространството. Правили ли сте опити да влезете в контакт с? Опити да влизам в тях не. Тук на София, кога се появиха двата кораба, малкия го ударих, квадратния. Те са много интересни. Как са руските къщи, така метала е набран, се едно, че е отгради и е маскировачо направен, като нашите дрехи. И след малко ми се подаде пак, като ударих малка информация и се появи този човек, къде ви казвам, с белите дрехи. Ударих и него, изчистих и кораба много ниско мина над София и замина пак на юг. Но огромен. Тук става въпрос за дължина около 100 метра. Огромен кораб. Интересно как не са го забелязали. Доста ниско мина над София. Хората не гледат нагоре и заради това е така. Те всъщност в нашото измерение ли се движат или си имате информация? Те са, тяхните нива, те са много по-напред от нас.
много по-напред. Но не може да правят какво си искат. Разбираш, има вселенските закони са справедливи, но страшни. Трябва да се спазват. Твърдите, че понякога получавате видения, имате ясновидски способности, какво точно виждате? За нещо, като искам да видя, искам да ми се разреши, полягам. Това предимно вечер го правя, като се пребера, че през деня работя и съм изморен. Затварям очите, потъвам в пространството и без значение за какво виждам го. Дали ще е под земята, дали ще е над земята. Те убийства, къде стават, всичките ги виждам. Като искам, ми се разрешава и виждам там, къде е човека, там го хващам. Може да е в тоалетната, може да е в заведението, може да е на улицата. Но интересно, някои от тях ме виждат, някои ми се плезат, някои ми се усмихват, не знам как ме виждат.